За поредната година се събираме, за да продължим инициативата нашето Зелено утре. Тази година ще засадим отново няколко стотини дървета и храсти. В тези времена хората все повече търсят зелено пространство, паркове, градини, озеленяването, и затова група Геотехмин продължава тази инициатива, за да можем заедно да изградим и да подпомагаме общината да стане по-зелена, по-приятно за местните жители. Инициативата е похвална. Имаме вече доказателство за това, че западният вход на град Пирдоп е украсен с тези красиви дървета, които засадихме миналата година. Мога да се похваля, че нямаме нито едно изсъхнало дърво от миналата година. Надявам се това да бъде и тази година така да се случат нещата.